Защо имаме скъпи цени на тока? Това, което виждате, е причината за скъпите цени. Ветрогенераторите и соларите, които Пеевски, Бойко и Прокопиев наслагаха в цялата страна, направиха така, че дигнаха цените на тока. Те не са направени за масово производство на ток. Те са направени за да спомагат определени стопанства. Обаче Пеевски, Борисов и Прокопиев взеха пари от ПВУ. Затова и влязохме в еврозоната. Искаха да вземат тези 4 милиарда и половина от ПВУ, които Бойко се хвали, че са влезли в българската икономика. Те влязоха, техни фирми ги взеха, както Костадинов си пише къщи на близки хора, така Пеевски и Борисов имат фирми на поставени лица. Направиха цялата страна с ветрогенератори и солари. Произвеждат скъпа енергия. В момента тази скъпа енергия ние плащаме не на енергото. Ние плащаме на Борисов, Пеевски и Прокопиев. А ако искате да махнем тези високи цени, трябва да направим АЕЦ Белене, да махнем мафията, да спрем да им плащаме и да спрем да дадем да дерат хората. Защото именно това правят соларите и ветрогенераторите.